И всъщност това е за мен вече повече от качество. Тук сме. Ако някой пита къде се намираме се в едно подземие, където се пуши. Така, каква е идеята на Хвърлен камък? Аз ще разкажа идеята, чакам камък. Аз казах, че знам какво Да, вече свърши, ти говориш по телефона. Така, сега, аз съм по официалната част, искам да ви кажа добре дошли на всички. Това е защото си със сако. Млъкни, да, защото си със сако. И за това искам да ви поздравя с добре дошли, да ви благодаря, че сте тук и да ви разкажа с две думи какво е Хвърлен камък. Хвърлен камък е един проект, който съвсем спонтанно ние трите една вечер решихме да осъществим и слава на Бога, на Фейсбук и на всички интернет пространства. Той стана много бързо факт, всъщност. Идеята е всяка сряда в 18:30 часа да се събираме тук на това място. Хвърлен камък няма да бъде... Той е един много широк формат за всякакви състояния, както сме написали във Фейсбук. За делирани също. Делирани за всякакви и арти-спещелици. Обаче каква е идеята? Хвърлен камък, тъй като обикновено всеки месец има по 4 среди, единствено Юли или кой се падаше с 5, там нещо дето веднъж така. Идеята е, че всяка сряда тук ще има събиране, което е под общото мото Хвърлен камък, но с различни случвания. Днес ще се случи камък. Следващата сряда ще имаме поетични диалози, аз ще ви обясня кое какво е. Последващата сряда, живи и здрави, ще имаме чакълчета, като чъто е в скоби, т.е. акълчета с ча, кой както си го прецени. И последната сряда от месеца ще имаме... може и чак акълчета. Може и чак акълчета, така. Последната сряда от месеца имаме слам поезия. Може и вие да давате предложение какво да имаме. Това през март, ако обичате предложението за февруари сме го измислили. Така, сега набързо обяснявам. Слам поезия със сламки. После. Добре. Не издавай. Значи, камък е. Днес всеки, който си е записал името тук в ето това съдче, ще има възможността... Докато ти раздавай там. Да, във всеки един момент може да се сложи. Не, то може и да е невинно и да не пише, но ако пише, не е за пропускане. Да идва да слуша. Добре. Слушател. Намерихме един слушател. Слушател. Така. Абсолютно всяка сряда, всеки от вас, всеки, който дойде при нас, ще получава ето това. Какво има в него? Има молив с гумичка, има един голям лист, има и един малък лист. Големият лист е каквото искате, правете с него. Ако искате си правете корабчета, шапка или пишете нещо, това ще ни потребва за чакълчетата, големият лист. На малкият лист ще ви помолим, тъй като, както знаете, всяка сряда има победител. Дай ми виното. Който получава... Не, трябва да се знае. Има награда, ние вече казахме във Фейсбук. Наградата е истината. Това е една бутилка вино. Хвърлен камък се казва виното. Бутилката е много красива, дори се шегувахме, че може да ни я връщате после след. Жури няма. За първи път, наистина за първи път, тъй като няма жури, журито сте вие, уважаеми пишещи, четящи и наши гости. Тоест, на малкото листче, вие сега ще чуете всички, които са се записали тук в това съдче. И след това просто напишете този, който ви е харесал най-много, или който ви е докоснал най-много, или който просто ви е по-симпатичен от всички останали, той ще бъде победителят. Тоест победителят го избирате вие. И това е цялата идея. Среща очи в очи, пишещи с пишещи, четящи с пишещи и така нататък. Слушащи, да. Ако има въпроси, Лора, Камелия и аз сме ви на разположение. Винаги, нали, мисля, че е ясно. Има едно малко листче, на него пишете кой ви е фаворита, след като приключи тук всичко с четенето. А големият лист, ако искате си пишете, може пък да ви дойде музата точно в този момент и да напишете стихотворение. Какво са поетичните диалози, какво са чакълчетата и какво е слам поезията, ще ви обясним, когато се случват те. Сега да не натоварваме.
Единственото, да, може би и в нашата страница във Фейсбук, Хвърлен камък, там винаги ще има детайлна, подробна, ежедневна информация за всичко. Във Фейсбук все пак нещата не са такива каквито са. Да обясня... Айде обясни ти. Аз слава Богу. Не, в смисъл, това, че сме заедно, вече е такова, каквото е. За всеки случай, въпреки че не се налага, но като ни идва отвътре, сме въоръжени с китара. Няма нужда да ни липите банкноти по челата. В смисъл, пеем и от време на време играем кан-кан. Но това е допълнителен бонус. Всичко това е за разветряване на атмосферата, не че е много скръбна. Ама аз пак да си изкажа, че никой от хубаво не е прописал. И тъй като някой от вас се познавам, аз съм сигурна, че ще чуем много хубави неща. Хубави неща е лека дума и неангажираща, прощавайте. Даже към Коко Делов не е честно. Споменавам го, защото ето тук имаме белетрист, който не влиза в този формат, който обаче... Но това е друга история. Пише поезия, все едно дали ще я сподели с вас или не. Но едно място, на което можем да раздаваме не литературни присъди. Кои сме ние? Ние нямам предвид мен, Лора и Левена. И вие кои сте? Ами, които сме всички заедно. Нещо влиза право в сърцето или не влиза. Спонтанността на този момент ни е важна. Така че не го приемайте, че някой литературен критик сред всички тия, които пушим и пием, се е произнесъл за вас или за мен, или за кой са всякакви много важни и животоспасителни или важни за вас неща. Нарочно и такова осветлението и намерихме това заведение. Бункер ми харесва. Защото това е и начин на оцеляване. Имаме нужда от бункер. Няма да правя революции, за да говоря срещу бездуховието навън. Сигурно е пълно съвдуховие, но неразпознаваемо за малко по-сериозно стана. Аз предлагам да хвърлим камъка. Аз само да кажа още нещо. Мръдни малко сега. Сега, здравейте. Само искам да ви кажем, че ние ще правиме малки клипчета на тези рецитации, изяви, спонтанни думи и така нататък. Поправете си прическите, Райчо ти особено. Ще направим канал в YouTube, в който ще ги качваме. Ще ги качваме на нашата страница в Facebook, защото това е част от идеята за самоизлагането, така да го кажем. В смисъл такъв самата смелост да се застане пред микрофона и кефа да застанеш всъщност зад микрофона е част от това, пък и после да си гледаш клипчето, как е било. Изключете симпатията в фактора журиране, защото някой може да направи стриптиз на всичко. Ма няма журиране. Ами, ако има кой да гласува за него, ама така. Добре, това е... Не, край на официалната въведителна част, хвърляме камъка. Ками хвърляме камъка. Аплодисменти! Моля ви се, хайде дайте да гледаме до начало. Сега, другото, което днес спомена Нико, има регламент, т.е. всеки има своите 5 минути. Ще гледаме по часовник. В смисъл такъв, аз знам, че има хора, които могат да... плюс-минус една-две, но все пак, за да могат всички да се изкажат. И аз предлагам да кажеш кой ще бъде първият, който ще хвърли камъка. Чисто формална логика от ками и камък. Добре. Ангел Колев.